Здравейте, приятели! Днес аз съм в ролята на феята на зъбките. И нашата тема е как да се грижим правилно за детските зъбки. Малко по-късно в нашия лайв ще се включи Весела Стефанова да разкаже историята на своето детенце и как се е преборила за здравето на зъбките му. Всъщност, нашите зъби реално имат нужда от това в устната ни кухина да няма развитие на специфични бактерии и да се изтъргват, да се махат остатъците от храна, които по време на покой, докато спим или просто след хранене, да не се разгражда тази храна в нашата устна кухина и да... Съответно да не се получават бактерии, които да атакуват зъбките и венците, да не правят възпаление. Ще ви разкажа една история от Америка. В една сутрин Моли Стат, мисля, че се казваше момиченцето, докато си миело зъбите, попитало баща си. Тате, наистина ли пастата за зъби е отровна? Само една секундичка да поканим. Наистина ли пастата за зъби е отровна? Той се обърнал така малко уплашен и казал, ами разбира се, че не. И тогава тя казала, привет, Веси, привет. Здравейте. И тогава тя казала, ами тати, защо тук с малките буквички на пастата за зъби пише друго? Следствие на което бащата, след като детенцето си измило зъбките, наистина взело пастата за зъби и погледнало, че с малки буквички пишело, че ако се поеме количество и доза по-голяма от препоръчваната, да се потърси лекарска помощ в посока на травения. Това не му дало мира и той започнал да проучва съставките в пастата за зъби. Поделете лайфа, защото информацията, която ще ви споделим, е наистина от първо лице и е преживяна и не е учена в някакъв учебник. Това е една истинска история. Започнал той да проучва съставките и достигнал до шокиращи открития. Какво ще кажете, ако всъщност последните открития са, че нашите зъби могат да се реминализират и да се самолекуват от кариес? Да, това са последните изследвания. Само че трябва да се даде шанс на нашите зъбки и подходящи условия да се случва този процес на реминализация. Какви са шокиращите открития, които и самата аз проверих като състав в нашите пасти за зъби? Първото е така възвеличавания флор. Знаете ли, че отровата за мишки всъщност е натриев флуорид? И това е една от съставките, която е, така, на която е доста наблегнато в нашите пасти за зъби. Какво означава това? Това означава, че реално всеки ден, поне два пъти в деня, ние приемаме микроколичества от отрова за мишки. Да, вие ще кажете, ние сме 100 пъти по-голями от една мишка, но представете си, че това количество N на брой пъти, N на брой дни се повтаря, повтаря, повтаря и то остава в нашия организъм. Следващ плюс това, флорът така предразполага за проблеми с бъбреците и щитовидната ни жлеза. Следващата съставка, която е доста така също фрапираща, това е SLS я съкръщават, или содиум лаурил сулфат, или натриум лаурил сулфат. Това е един разпемващ агент, който всъщност е открит по време на Втората световна война и това вещество се е използвало, за да се мият танковете от гангренясалите масла и ръжда. Представете си, това вещество
е в нашата паста за зъби, която ние така, колкото и да внимаваме, дори големите поглъщаме според мен определени количества, а и лигавиците ни поемат от тези вещества. И също така това вещество е част от много измивни средства за лице, за коса, за тяло. Бъдете внимателни и четете съставките. Другото, което е, че натриум лаурил сулфада оказва въздействие върху, неблагоприятно въздействие върху мъжката потентност. Други така фрапиращи съставки, това са тежки метали, алуминий, олово, други. Една съставка, която просто, когато прочетах за нея, много се впечатлих, това е глицерина. Какво прави глицерина? Всъщност той прави като тънък слой върху нашия зъб, следствие на което се много опакова като в стреч фолиум. Самата слюнка не може да контактува с зъба и да се случва всъщност този процес на реминерализация и самоизлекуване на нашите зъби. Аз истински съм шокирана от тези факти, но днес така искам да си поговорим с Весето, тъй като тя от първо лице единствено число може да ни разкаже за нейния опит с нейното детенце, когато то е било на годинка и половина Веси, нали така ми каза? На година е 9-10 месеца. Да, значи година, близо две годинки. Разкажи ни сега какво преживяхте вие? Да. След едно тежко, така сравнително по-тежко протичане на ангина и пиене на антибиотик продължително време, беше на година и 9 или 10 месеца. Мисля, че беше година и 10 месеца. Както и да, приключихме с лечението и аз забелязах, че второто и зъбче отдолу има отчутване. Ето часа на месецата в лайфа сега. Като му мама да разказвам нещо. Ела, вземи си таблета, Мишела. И аз вземи мамо твоя таблет да гледаш. Чакай сега, мамо. О, Боже, чакай точно сега. Миш, ела тук да видиш нещо. Ела да ти пусна това. Баба ми дай ми залка. Ей сега, мамо. Чакай сам. Извинявам се, секунда само. Няма проблеми, Веси, не се притеснявай. Така е, мамите с деца, така сме вкъщи. Плюс това, нали, историята все пак е за нея и тя по някакъв начин се почувства призована да се появи в лайва. Просто да скучай. И чакайте и телефона да се включат и батерията ще направим. И аз помислих, да, че така механично някак си се изчупила зъбчето без да разбера. Нещо е сдъвчило или не знам какво се е случило, но в следващите няколко дни това зъбче се обели майло отгоре, така на три, точно както банан се бели. Просто такова нещо аз не бях чувала, не бях виждала, не бях чела, въпреки всичко, което бех изчела за отглеждането на децата. Но това е естествено това, което ще се случи, нали? Те никога не си подготвя за него, за да ти е интересно. И аз бях в шок наистина какво се случва, защото това се случва много бързо. Просто в рамките на две седмици започна и другия зъб. По същия начин, втория пак, втората зъби. И аз започнах да търся мнения. Тръгнахме по зъболекари, общо взето. Не всеки. Така, мнението, което бяха, няма какво да се направи, нали? Другото мнение беше, че това е защото кърмя, защото аз тогава още я кърмих и че трябва да спре кърменето. И това общо взето е най-широко, така, най-ширещото си мнение, че, нали, детските. Защото това е един вид кариес на ранното детство, мисля, че така говорят. То може да се прояви под различни форми. При нас така беше. И така, имах, нали, там съвети, като
спрете да кърмите и тогава елате. И всякакви, нали, такива. Общо кърменето е много опасно, внимавайте. Общо взето, така не получих съвет, който мен да ме удовлетвори, така да разбера всъщност, защото аз като, нали, една дева, просто да ми кажат нещо без да ми кажат защо се случва и как се случва и откъде става това нещо, аз просто не можех да се примера с това нещо. И така търсих и започнах да чета всъщност. Аз повече денонощно. Не можех да спа няколко седмици. И така стигнах сама до някои изводи и започнах да прилагам сама наученото, преди да се свържа наистина с заболекар, който и продължавах да търся такъв човек, защото някакси, абе, не знам, сигурно всички се е случвало да така да, вътрешно да чувствате неудовлетворение, нали, от това, което ви казват, и да знаете вътрешно, че не е така, но също време, но пак не знаеш какво точно да направиш. И така, полека започнах аз да, нали, да чета. Стигнах там до причините, които могат да доведат до подобно нещо. И първото нещо, което направих, започна да давам добавки. Защото видях, че така най-бързо мога да стопирам процеса. И започнах с коластрата, водорасли и есенциални мастни киселини. След като прочетох още доста неща и някои други програми направих, но междувременно се свързах и с такъв заболекар, защото аз трябваше с някой да се консултирам, специалист, който да ми каже, че съм на правилния път. Защото реално аз сама на своя глава го правих това, но същевременно аз видях, че процесът на разрушаване се стопира. И можеш ли да издържиш още малко? Ето, две минутки само. И така, след което изготвихме и хранителен режим, просто за него много мога да ви говоря. Освен хранителния режим, много важно и хигиената. Нали, както ти каза, пастата за зъби не е най-добрият вариант, особено за малки деца, които не могат да плюят. Абсолютно никакъв смисъл от паста за зъби. Никакъв. Значи достатъчно е дори само почистването с четка за зъби. И вода. И вода, точно така. Като нали, най-удобният начин е като може дори да почиствате зъбките в спалнята. Детенцето просто да легне в скута, така че, нали, главичката му да е в скута и така да отвори уста, така че да има видимост върху всички зъбки майката и с четка, която е с малка повърхност, примерно ето такава. Се почиства всяко едно зъбче по-отделно. Също може да се използват тези пудри. Същото, реминализиращи. Които са на базата на колаген. Да, ти ми спомена някаква фирма, дори която от скоро ги внасят в България. Да, на Oral Wellness се казва фирмата. Да, да си го търсят жените, да сме максимално полезни. Витамин D3 да ни включи допълнително органичен, предполагам. Да. После вече витамин D включих, органичен. Пробвала съм на няколко марки и ги редувам, честно казано. Не ги органични избирам. Да. И рибено масло съм давала, и от растителен произход. И двата варианта са добри.
Зависи детето как ги приема, и защото нали, не всички деца харесват вкуса на рибеното масло. Макар че те вече има и подобрения. Задължително с нещо мазничко витамин D-то. Да, за да се усвоява. Да, за витамина. Витамина трябва повече зелени храни да се ядат. Абе, трудно е с храненето. Аз сега си мисля, тя като беше по-малка, беше много лесно. Аз режима го спазвах много лесно, когато беше малка. Сега като порасна вече доста по-трудно, защото нали, всички пият сокчета, всички ядат сладки неща и що нали, тя да не може да яде, нали, каква е причината на нея всъщност. И то реално така. Да и се отказва. Да. И то реално е така, нали. Аз после си говорих с стоматоложката ни от тази гледна точка психологическата, и тя тогава пак ми каза да внимавам, защото все пак отглежда момиче в пубертета, пък там има проблеми понякога с храненето и много е важно да се създаде на детето правилно отношение към храненето, за да няма там тези булимия, анорексии. Разстройства, хранителните разстройства. Да. А всъщност сега като ядете повече такава... Да. Храна в кавички, която не е храна. Тука идва помощ. С добавки ли компенсираш? Да. Как компенсираш? Да, с добавките, с алкалната вода. Тук идват на помощ вече тези балансиращите. Значи, ако сме яли много сладко, хапваме повече водорасли. Пием вина да. И алкална вода. Почистваме устата с алкална вода след ядене на сладко. Тя вече има навика да изплаква устата след ядене на сладко. А шуслерови соли ползвали ли сте? Ползвала съм шуслерови соли 1 и 2. Честно казано, ефект от добавките беше много по-голям. Да, а горе-долу след колко време видя, че процесът е стопиран? Веднага, почти след седмица. Вау! Да. Това е впечатляващо, наистина. Да. Просто впечатляващо е, че няма никой какво да ти каже. Най-впечатляващо. Да. И че аз нали, видях, че съм нали, в правилната посока, защото мен най-големият ми кошмар беше да отида и да ми кажа, че трябва да пълна упойка или че нещо трябва да и правят там, нали, за да... Аз, това ми беше най-големият кошмар. А това е малко дете, дори не можеш да си представя как ще го прегледат, как, какво ще правят с него. Е, това ми бяха такива въпроси, дето... И, нали, аз ходих при заболекарим, ходих аз. Един път я заведех, тя там урева всичко и повече аз не виждах смисъл въобще да я водя. Ходих да се консултирам аз сама. Разказваме студията, така, така. И... Че да, явно нали, проблема наистина при тези при кариесите. То въобще не само за децата и за големите, но голяма степен е в имунитета. Това е много важно и може би родителите могат да се забележат деца, които боледуват повече, дали имат нужда повече от заболекар. И... Като цяло, да. Да. Същевременно да вземат мерки нали, за подобряване на имунитета. Оттам ще се подобри значително и зъбния статус. Както и за възрастниците. Просто да, имунитета си е много важен. Просто зъбите ни са нещо отделно от нас самите, нали? Като цяло. Да, като да. Цяло. Но трудно се намират такива холистични заболекари в България. Аз предполагам, че не само в България, да е. По принцип. Нещото, което ти ми беше показвала преди е, че ползвате йонна четка за зъби, такава, японска, която вътре е с титаниева нишка, която всъщност от слюнката и водата произвежда отрицателни аниони и почиства устата и няма нужда от каквато и да била паста и може да се разчита напълно и само на нея, на това да си поддържаме устната кухина
в здравословен статус и съответно и за дечицата ми каза, че има. Има. Да, ти каза, че много е важно слюнката да достига до зъбите. Наистина глицерина е абсолютно... А ползваш ли домашно правени пасти, да, за зъби? Да, правила съм, ползвала съм, имам рецепти, добре са. Стават за деца и за възрастни. Той има много рецепти в интернет, който иска. Аз също имам някаква рецепта. Ако някой проявява интерес да пише, ще я напишем. Ами, те сега, които са на лайфа или пък после като коментари, който го гледа на запис, Веси има група във Фейсбук, която се нарича Алхимия на красотата и здравето. Ще сложим линк към нейната Фейсбук група. Ако искате, заповядайте, присъединете се да черпите така информация от източника, от човека, който е преживял тази ситуация. Знаете, има такава българска приказка, не питай старило, питай патило, защото наистина от първо лице единствено число може да ви разкаже и да ви съчувства на тревогите най-вече, защото човек, който просто предполага някакви проблеми и не го е преживял, не може да се сравни с съветите, които би ви дал човек, който наистина е преминал през тези чувства, тези страхове и тези усещания. Да, да. Веси, много ти благодаря. Имаш ли нещо да добавиш, между другото? Толкова много сигурно има какво да се каже и за хранителния режим и въобще много, много не става. Но има какво. Ами хората? Има какво да се направи. Хората, като се добавят в твоята групичка, там ти ще можеш да им дадеш специфична, индивидуално насочена информация. Така че последвайте Веси в нейната групичка и така, има какво да се направи, внимаваме с съставките и не си заравяме главите в пясъка като щраус, че нали, тук сега колко малко било това, ми малко-малко, ама цял живот. По-малко-по-малко и така. Много благодаря на Веси за отделеното време, за това, че успяхме. Въпреки нашия главен герой на историята, да осъществиме този лайф. Потърсете групичката на Веси, за да можете да се погрижите за здравето на зъбките на вашите дечица. Пожелавам ви успешна седмица. Чао, Веси, много ти благодаря за участието. Чао!